Бихме искали с министър Малинов да направим едно изявление по отношение на промените в Националния план за възстановяване и устойчивост и глава Repower EU. Знаете, че на 17 септември имахме изслушване в Народното събрание по отношение на предложения за промени в Националния план за възстановяване и устойчивост, както и за глава Repower. Това са предложения в резултат на 6-месечни преговори и дискусии с Европейската комисия, както и проведени срещи на експертно и на политическо ниво. Всъщност, предложенията за промени са свързани с някои инвестиции, които не могат да бъдат изпълнени в срока на плана до август 2026 година, така че предложенията са да бъдат насочен финансов ресурс към проекти, които имат по-голямо национално значение за страната и които да могат да бъдат изпълнени, за да не се губят финансов ресурс. Бяха внесени две решения в Народното събрание, за което бих искала и да благодаря на народните представители, които са ги внесли. Първото решение е свързано с пътната карта за климатична неутралност и е по отношение на второто плащане по Националния план за възстановяване и устойчивост. Знаете, че България е единствената държава членка на Европейския съюз, която е получила само първо плащане по плана. Второто плащане, което беше входирано искането за второ плащане, входирано още през 2023 година, не е изплатено, тъй като е свързано с определени реформи, които трябва да бъдат приети. И пътната карта е една от тези реформи. При неприемането на пътната карта, финансовата корекция само по пътната карта ще бъде 266 милиона евро, което представлява повече от 30% от заявеното второ плащане, което е в размер на 653 милиона евро. По отношение на второто решение, дебатът, който беше проведен в Народното събрание на 17 септември, беше поставен въпрос дали правителството, служебното правителство има мандат. Всъщност това решение, този проект на решение, дава мандат на правителството да продължи преговорите с Европейската комисия. За да не бъдат загубени средства, както по глава Repower, България също е единствената държава, която няма глава Repower, и средствата по нея са в размер на 479 милиона евро. Всъщност това беше идеята на Народното събрание да даде мандат на служебното правителство да продължи преговорите и промените в плана, както и приемането на глава Repower, да бъдат факт до края на 2024 година. Все пак Европейската комисия се нуждае от време за вътрешно съгласуване, както и съвета да бъдат приети тези промени, и това отнема около 2 месеца. Предвид и празниците в края на годината, най-късно трябва да бъдат изпратени промените 15-20 октомври, за да успее комисията да приеме промените по плана и България да не загуби средства. Това е накратко. Ако имаме въпроси, сме на ваше разположение. Благодаря. А все пак, чувате ли ме? Да, да. Ако все пак изгубим средства, какво може да очакваме от ПВО? Както казах, в най-тежката хипотеза попада. Най-тежката хипотеза са няколко милиарда, които ако не се получи финансиране по плана, средствата трябва да бъдат осигурени от националния бюджет. В предложенията, които са направени по отношение на националния план, както и глава Repower, освен осигурените средства
с решението на Народното събрание в размер на 1 милиард лева за рекултивация. В предложенията за промени са планирани 273 милиона евро за рекултивация, с възможност да бъдат предоставени още 204 милиона евро за рекултивация. Тоест, общо рекултивацията осигуряване около 2 милиарда. Ако не се случат тези промени, това означава, че тези пари трябва да бъдат осигурени от националния бюджет. По отношение на започналите инвестиции или инвестиции, примерно, които не са започнали. Ако по принцип не се промени плана и не бъдат осигурени средства за тези започнали проекти, те съответно трябва да бъдат довършени със средства от националния бюджет. Бих искала само да отбележа, че по усвояемост на ресурс, както по оперативните програми, така и по националния план за възстановяване и устойчивост е около 5-6%. Можете да прецените за каква загуба на средства, защото ние все още сме на второ плащане, не сме приключили, не можем да подадем искане за трето, за четвърто плащане, тъй като не сме приключили с второто плащане. Но тези, които са започнали да изпълняват проектите и съответно те се нуждаят от средства и тъй като ние не получаваме на този етап средства от по плана за възстановяване и устойчивост, те трябва да бъдат осигурени от националния бюджет. И още нещо. Първото плащане по ПВУ е вид авансово плащане. Второто и следващите плащания, те са обвързани с реформи и с инвестиции. Ако не изпълниме две или три от инвестициите, по второто плащане, както казах, едната е за пътната карта в размер на 266 милиона евро, ако не изпълниме три, може да се наложи да върнеме част от средствата, които сме получили по първото плащане. Защото всяко неизпълнение на реформа се оценява. Примерно, да кажем, нашето второ плащане е 653 милиона евро е оценено. Но ако, примерно, три реформи правят повече от 653 милиона, може да се наложи да върнеме част от парите, които сме получили по първото плащане. Имам още един уточняващ въпрос и към господин Малинов. Да. Първо към вас. В този негативен план вие вече почнахте ли да го разчитате в бюджет 25? Работите ли и откъде могат да дойдат тези резерви? Вижте, по принцип ние в момента, към днешна дата, не сме разчели, защото вярвахме, че Народното събрание ще приеме двете решения и бяхме подготвили за днешното заседание на Министерски съвет решение да бъдат подготвени всички документи по отношение на проектите, които са включени в по отношение на промените в ПВУ и да бъдат изпратени на Европейската комисия. В момента служебното правителство няма мандат да продължи преговорите с Европейската комисия. Въпреки, че бяха проведени много срещи, беше поет ангажимент, защото вярвахме, че тези промени ще бъдат приети. Те не бяха вчера разгледани на пленарното заседание на Народното събрание. Така че Министерски съвет няма основанието, няма мандата да продължи преговорите. Освен това има две решения на Народното събрание, които по принцип са в, как да кажа, в противоречие с този процес, нали, който трябва да продължи по отношение на преговорите. И ако не бъдат променени, затова беше идеята да се приеме решение на Народното събрание, за да не бъде в противоречие с предходни решения, които са приети през 2023-2024 година. Дори тези средства да се разчетат, те могат да се оценят колко ще са, но това, как да кажа, не е много сигурно дали могат да се запазят
параметрите за фискална устойчивост. Те могат да се разчитат в бюджета, въпросът е на каква цена. Това щях да ви попитам, да. Ще застрашите ли мастерските критерии, ще излезем ли от параметрите и за плана за въвеждане на еврозоната? Това... Не мога на този етап да го кажа категорично, но съществува значителен риск. Добре, и към господин Малинов. Господин Малинов, вчера основният препъни камък за това да не се постигне консенсус в пленарната зала беше желанието на двете синдикални организации в миннодобивният Старозагорски регион. Вие проведохте ли вчера, успяхте ли да се видите с тях, да проведете разговори, да ги убедите, че това е безалтернативен път за нулева зелена енергетика в региона и това, което ние сме поели като ангажименти за ПВО? Т.е. имате ли от брифинга вчера някакви други срещи с тях? На първо място бих искал да отбележа, че незабавно, след като постигнахме някакво балансирано съгласие с Европейската комисия по отношение на предложенията, които да направим, както за предоговарянето по смисъла на член 21 по Националния план за възстановяване и устойчивост, така и по отношение съдържанието, а именно реформите и инвестициите по глава REPowerEU, аз свиках браншови съвет в сектор енергетика и още във вторник тази седмица запознах синдикатите с изцяло нашето съдържание. След което в рамките на вчерашния ден и между двата дена, след като беше внесено решението на група народни представители, проведах среща с лидерите или с президентите на двете най-големи синдикални национално представителни организации. И текстът, който следваше да бъде променен от парламентарната трибуна, беше разработен съвместно с двете национално представителни организации, с техните президенти, както и с участието и представителността на синдикалните организации от Мини Марица Исток и от Маришкия басейн. И именно за това моя призив беше да се проведе дебатът в рамките на пленарното заседание, за да може всичко това да бъде обяснено. Но липсата на възможност за провеждане на такъв дебат, дискусия и включително модифицирането на точка 3.3 от проекта на решението, което е свързано с ПВЛО и REPowerEU, не даде възможност да продължим напред. Благодаря ви. Госпожо Петкова, един въпрос, който не е по тази тема. Става въпрос за анонсираната от премиера главче проверка на така наречените незаконни паркинги. Имаме ли резултат? Кога да очакваме? По отношение на буферните паркинги е сформирана работна група с заповед на министър-председателя. Направен е цялостен анализ по отношение разположението на буферните паркинги и собствеността. Това, което в момента обсъжда работната група и ние ще излезем с доклад до министър-председателя, е предлагане на краткосрочни и дългосрочни мерки. Дългосрочните мерки са изграждане на държавни буферни паркинги, тъй като това ще бъде част от цялостната концепция, свързана с изграждането и модернизацията на гранично-контролно-пропусквателните пунктове и по-конкретно с система за управление на трафика и система за управление на опашките. По отношение на краткосрочните мерки, проведени са срещи, предвижда се провеждането на няколко срещи с представители на съседните държави, т.е. с Румъния и с Гърция, с представителите на агенция Митници, по отношение на синхронизирани действия, които съответно да намалят времето за, примерно, за престой или за престой на товарните превозни средства. Но по принцип, както казах, ние разработваме и цялостна стратегия, която е свързана с модернизацията и изграждането на и усъвършенстването на граничен контрол на пропусквателните пунктове, като насочено ще бъде с границите с държавите, които не са държави членки на Европейския съюз, т.е. външните граници на Европейския съюз.
по отношение на вътрешните граници. Знаете, че по принцип служебното правителство е предприело всички мерки за присъединяване към сухопътния Шенген. След присъединяването към сухопътен Шенген значително ще бъде намален трафика, тъй като няма да съществуват тези проверки, които в момента се извършват, както между, на границата между България и Румъния, така и на границата между България и Гърция.